Българският военно-транспортен самолет «Спартан», натоварен с близо 4 тона и половина хуманитарна помощ на борда, кацна на летището в Бейрут, Ливан. След 3-часов полет от авиобаза Враждебна в София, помощта вече се разтоварва и предстои да се придвижи с сухоземен транспорт до Сирия, за да бъде в помощ на пострадалите от силните земетресения на 6 февруари. Самолетът беше посрещнат от посланника на България в Ливан, Боян Белев. Какъв е пътят на хуманитарната помощ от Бейрут до Сирия? Тъй като границата се затваря около 5 часа днес след обед, заради това камионите с хуманитарната помощ ще пренощуват в база на Ливанския Червен кръст и утре сутринта ще тръгнат към сухопътната граница с Сирия. Граничния пункт се казва Масна. Това е на около час и половина път от Бейрут. И оттам нататък вече ще продължат към Дамаск, който е от порядъка на 40 минути още път. Колко време ще останат на границата вече, проверките, това зависи от граничните власти. Благодарим. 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 И аз благодаря на медиите, че отразиха това събитие. За нас това е много важно, защото първо предоставяме хуманитарна помощ за Сирия, което за пръв път се случва. Второ, предоставяме със сътрудничеството на ливанските власти, което само по себе си дига авторитета на България и в Ливан. България изпрати хуманитарна помощ от Българския Червен кръст, одела и спални комплекти, както и палатки и одела, предоставени от Главна дирекция пожарна безопасност и защита на населението на МВР. От Ливан самолетът ще се отправи към Турция, откъдето е планирано да прибере медицинските екипи от ВМА, които оказваха помощ на пострадалите от земетресенията.